новия храм на Бог Рам в Индия. Проектът е възобновен през 2020 година. В кампанията се включват и много известни индийски личности. Датата 22 януари е избрана. Това е рождената дата на Бог Рам. На площ от 11 000 квадратни метра. Има около 360 поддържащи колони. Не са използвани желязо или стомана. Са използвани около 10 000 медни плочи. Комплексът се състои от един основен храм и 6 по-малки. Направата на тази статуя са използвани специални скали от река в Непал. Година се очакват близо посещение от 50 милиона туристи. Ще бъде построен първият 7-звезден хотел за вегетарианци.